Не дай квичиш сега. Гледай какво има пътуване. Вани, елате. Иринке, теб те заснемам как стягаш караванът. Иска нещо да ти каже човек. Заснемай ме. После ме заснемай как влизам да лягам. Като съм има две ръки, тогава снимай. И тогава ще сливаме. Къде е колата? Джипа, къде е джипа? Има и маркучи за отводнение. Ако не щеш да ти гьоли да го пратиш другаде. Има и за захранване. Ние нямаме за отводнение. Аз купувам един такъв найлонов маркут. Нали, с нещо какво. Купила съм си и си го сложи така, с една пичка си го завържа за тръбата и си го прави къде искам.